128 са търговските обекти на булевард Дондуков в отсечката от Министерския съвет до булевард Васил Левски. Тук има банкови офиси, магазини за дрехи и обувки, козметика, дребни стоки за бита, както и много ресторанти, сладкарници и хранителни обекти. От края на септември почти всеки ден по витрините започват да се появяват обяви като тази. Обектът се дава под наем. Магазини, работили години наред, изпразват щандовете си. Преброявам затворените магазини. 1, 2, 3. От 128 магазина в отсечката, на която се намираме, 23 не работят. Простата сметка показва 18% затворени обекти. Фалирали или преместени заради други причини, защото собствениците не са издържали на високите найми и спадналите обороти. Спирам пред магазин за цветя, който е тук от 10 години. Галина Тодоринова е в този бизнес отдавна, първоначално в съдружие с бизнес партньори, в последните години като едноличен собственик, който наема служители. Трудно ли се оцелява в ситуацията, в която се намираме в момента? Доста трудно, бих казала. Работата няма нищо общо с това, което беше преди коронавирус. Намаляха ли клиентите? Определено да. Според мен доста хора останаха като цяло без работа, доходите намаляха и цветята остават стока лукс. Каква е причината кризата да удари така силно дребния бизнес? Питам икономиста Васил Карайванов. Той е цял букет от причини. Както от страна на бизнеса, така от страна на потребителите и може би кризата, която се формира поради COVID-19, беше катализатора да се случат толкова много затваряне на обекти. Когато имате два фактора като наем плюс наемен труд, защото в много от магазините има наети служители, които да са консултант-продавачи, тези два ресурса, които се ползват, са един фиксиран разход, всеки ежемесечен, който предприемача, който е собственик на магазина, трябва да осигури. И когато настъпи един момент, в който оборотите, продажбите падат в някои случаи до 90 и 100%, тогава самия предприемач предпочита да затвори, в някои случаи да реалокира, т.е. да избере друга позиция на този магазин. Какво правите, за да оцелеете? Значи, като цяло намалихме разходите от гледна точка на работното време като такова. Намали се заплатата на работещите хора, които работят при мен. Аз работя повече в магазина, отколкото преди. Намалихме зареждането до една степен и като цяло търсиме други алтернативи. Цветарският магазин на Галина не е единственият в затруднение тук. На отсрещната страна на улицата, собственичка на моден бутик, разказва, че е прехвърлила стоката си от два магазина в един, освободила една продавачка и сега работи сама, за да пести от найми и заплата. За последните месеци оборотът е паднал с около 30%, разказва тя. Отказва да застане пред камера. Разбирам, че ситуацията я тревожи. Да видим какво показва статистиката за оборотите в търговията на дребно с текстил, облекло и обувки. Последните данни на НСИ за търговията на дребно са от юли. Спадът е с над 20%. Подобен спад има и при търговията на дребно с храни, напитки и цигари. Цветарският магазин на Галина попада в статистиката на търговията на дребно с нехранителни стоки. Там спадът за юли спрямо същия месец на 2019 е 11,8%. И ако в статистиката тези близо 12% мерят само потока на паричните средства, то Галина казва и нещо друго. Преживявали ли сте такава друга подобна криза вашия бизнес? Да, когато беше ремонта на Дондуков. Но тогава бях подготвена, че това ще бъде един период, който ще бъде определено време, т.е. той беше 4 или 5 месеца. Аз бях подготвена с финанси, които бях заделила за този период, в който ще настъпи. Аз го очаквах, нали, тогава. Намаленото потребление може да се измери и от други данни на НСИ. Това на разходите за домакинствата. Вижда се, че за първите 2-3 месечия на годината те намаляват. Април, май, юни, юли, когато хората бяха затворени, защото са ти нови дрехи, нови обувки, просто не ти трябват, хората спряха да ги купуват.
Другото нещо, което се наблюдава е, пък много хора започват да губят работата си. Излязоха много хора в неплатен отпуск и всъщност те нямат доходи. Тогава при тях се получава депресията, икономическата депресия. Те пък допълнително свиват своето потребление. Статистиката все още не е отчела ефекта на държавна подкрепа за микро и малки предприятия за преодоляване на ефектите от COVID-19. До момента по тази програма с 150 милиона лева са подпомогнати 18 278 фирми. Собствениците получават между 10 и 30 хиляди лева. Как обаче ще оцелеят? Направиха ли ви някакви реверанси, някакви отстъпки собствениците на магазина по време? Направиха ми го само за 2 месеца, по време на самата карантина. След това наема си стана същия, но работата остана като по времето на тази карантина. Защо в криза наемите не падат? Каква е причината собствениците на помещения да държат висока цена? По данни на един от големите сайтове за имоти, в момента в София се предлагат над 600 магазина със средна цена на квадратен метър 16 евро. Има и магазини на много високи цени. Магазин на булевард Витоша се предлага за 4500 евро за месец. Известен оптимизъм се забелязва в бройката на предлаганите магазини за цяла София. За октомври свободните обекти намаляват, макар и малко в сравнение с юли. Даниела Василева е брокер на имоти. Има офиси в София и Мадрид. Само в тази част на Дундуков, в която се намираме, има 23 свободни магазина. Това е необичайно за такава търговска улица. COVID ли е само причината? Не само COVID-а. Можем да кажем също така, че българският бизнес, малък бизнес, микробизнеса е в ситуация на икономически ступор. Може би ще ни трябват много, може би около някъде 18 до 20 месеца, за да може малкият търговец да се възстанови. Но като цяло на първо място са високите найми и невъзможността на търсене и търговия. Тук на Дундуков разказват, че някои от наймодателите въобще не са отчели спадналите обороти. Точно обратното. Увеличили се наемите, вероятно за да компенсират собствените си финансови затруднения. На някои места наемите са неоправдано високи, дори са вдигнати, въпреки че помещенията им седат празни. На други места някак си собствениците са се умяли да разберат, че по-добре е да ги дадат на някаква малко по-ниска цена, но да бъдат заети. Като цяло има повече предлагане на пазар, отколкото търсене, ако трябва да го обобщим. Но интересното е да кажем за някои от магазините, които се предлагат тук за, условно да кажем, 850 евро. На същото място, дори малко по-малко като пари в Мадрид, може да се вземе един магазин. В криза пазаруването като цяло се ограничава. Независимо дали хората пазаруват в София или Мадрид. Потребителите започват да стават заложници на страха, казва Васил Карайванов. Кризата допълнително допринесе за отлива на потребители. Първо, защото при една криза, при една икономическа криза, първото нещо, което се случва чисто психологически, хората се ограничават поради страха от неизвестното. Не знаеш какво ще се случи след месец, след два, след три, и дори да имат достатъчно финансов ресурс, дори да не са освободени от работа и да имат постоянна заплата, те спират да потребяват. Спадането на оборотите, задържането на наемите, ниското потребление. Все фактори, които в крайна сметка водят до фалит или преминаване към иновативната форма на търговия онлайн. Данните на НСИ са показателни. През юни с малко над 35% се увеличава търговията на дребно чрез поръчки по телефона или интернет. След страха дали ще оцелеят в кризата, за някои идва отчаянието. За други важни решения за професионалното бъдеще. Ако затворя този магазин, не бих стартирала бизнес отново. По-скоро бих си потърсила работа някъде. Не е ясно колко от собствениците на затворените 23 магазина на столичната улица Дундуков са предприели стъпки към това да станат наемни работници и да се откажат от микробизнеса си. Статистиката няма как да отчете този процес. В икономиката оптимистичния и песимистичния сценарий вървят ръка за ръка. Оптимистичният тук, свързан с булевард Дундуков, е напълно възможен. Ако собствениците преформулират бизнеса си, получат мощна подкрепа от държавата или вземат кредит, например,
могат да се върнат тук, на булевард Дондуков, който в момента е огледало на кризата, в която живеем.